Дълбоко осъзнаване за истинският аз, който е отвъд всякаква религиозна принадлежност. От книгата Мокша. Лекции с живото слово на Перица Георгиев Кано. Изживявай, изживявай, изживявай. Хората мислят, че знаят някого. Това е проблем. Когато знаете някого, вие не го знаете. Мислите, че го знаете. Но това, което знаете, не е това, което е той. Вие мислите, че знаете себе си, ама и това не е истина. Вие не знаете кой сте. Дали знаем някого наистина? Това е много дълбок въпрос. Ако не знаем себе си, кого знаем в този свят? Нямаме репер, нямаме основа да знаем когото и да било. Затова не трябва да съдим, защото ние не познаваме никого, почвайки от себе си. Когато не знаеш кой си, откъде да знаеш кой е Бог? Кой е другият човек? Или какво е животът? Нищо не знаеш реално. Затова Библията казва: знай, че нищо не знаеш и нищо не можеш да узнаеш. И това отваря малък прозорец в твоето сърце и послания потичат до безкрай от тебе към него и от него към тебе, от тебе в него и от него в тебе. Не дейте да мислите, че знаете тази поема. Това е друга грешка. Да мислим, че знаем нещо, което не знаем, е грешка. Имаме информацията, ама нямаме изживяването. Докато не стане наше изживяване тая поема, ние не знаем за какво става дума. Ние имаме шанс да изживеем истината, не да я узнаем. Да изживеем директно истината, не като информация. Не някой да ни каже кой сме. Никой няма да ни каже. Колкото и да ни говорят за истината, нищо няма да ни кажат. Аз колкото и да говоря, нищо не съм казал. Изживявай, изживявай, изживявай. Имай опитност. Това е истинско нещо. Опитност. Твое изживяване. Всеки да има свое лично изживяване.